Здравейте, приятели! Намираме се в Бон клуб Левски София. Тук с моят съотборник Калоян Улев. Днес ще говорим за една дилема. Дали да завършим армбара от маунт напред или да легнем назад. Според мен е по-добре да завършим армбара от маунт с тежестта напред. И ще дам няколко причини защо. Не казвам, че е грешно да легнеш назад за армбара, но според мен има вариант, в който да изгубиш контрола на позицията. В крайна сметка бразилското жиу-джитсу, него целта е да установим колкото се може по-голямо количество контрол над опонента и да не даваме контрол в негови ръце. Okay? Стигнал съм до маунт по един или друг начин. Okay? Сега, за да завърша армбара от тук, независимо дали ще бъде напред или назад, искам да отделя лактите му далеч от тялото му и да се кача колкото се може по-високо на висок маунт. Okay? Лично това, което аз обичам, е да затапя с двете ръце главата му и да забия петите си на таза му. Okay? Това ще ми помогне да мина с бедрата си под лактите му. Okay? Впоследствие трябва да работя вече с ръцете си, за да изолирам лактите му нагоре. Като срещу съпротивляващ се опонент, това ще бъде малко по-трудно, но маунта е позиция, в която можем да седим колкото си искаме по време на двубой. И това е, нали, може би най-високата позиция на контрол в йерархията на бразилското джиу-джитсу. Съответно няма на къде повече да ходите, няма на къде да бързате, освен ако не търсите, нали, гърба. Сега, започвам да изолирам едната му ръка нагоре и да се приплъзвам нагоре. Okay? Искам едното ми коляно да дойде на същото равнище като края на главата му тук. Okay? Сега, ще пренеса тежестта си на коляното, което е на височината на главата му. Okay? Като с другия крак ще направя едно кръгообразно движение и ще дойда на така наречения S-маунт. Okay? Казва се S-маунт, защото съм като буквичката S. Okay? Това е много важен детайл. Ако не сте много гъвкави, да пренесете тежестта на тази страна, за да може този крак да ви бъде лек. Okay? И да направите S-маунт. Бум. На S-маунта искам петата ми да е максимално близко до главата му и коляното ми също да е максимално близко до главата му. От едната страна стоя на пръсти, защото ако той иска да ме обърне натам, когато съм на пръсти, ще бъде по-трудно, отколкото ако съм си седнал тук на крака. Искам да му тежа максимално високо на гърдите. Окей? Okay? Сега, винаги атакуваме ръката, която е тук над бедрото ми. Не тази ръка, която е от страната на петата ми, на пищява ми, а тази ръка, която е над бедрото ми. Окей? Okay? Сега, тук преборваме се за ръката. Взимаме по някакъв начин. Окей? Okay? Колкото ни е време нужно толкова, нали, да вземеме ръката. Сега, ако легна назад за амбара, има вероятност той да използва момента да се качи върху мене и да мине от топ позиция, да ме смачка, евентуално да ми мине гарда. Окей? Okay. Дори да не го направя толкова калпово, колкото в момента, ако все пак той хване момента, може да мине върху мен. Лично аз предпочитам, дори и да се проваля с адмишена, все пак да си остана на маунта. И именно заради това бих искал да завърша маунта напред. Бум. Взимам си ръката. Бум. Хващам я с сгъвката тук на лактя и я залепям до тялото си. Свободната ми ръка идва на тепика, близко до таза му. Сега спищявам, минавам над лицето му, с другия крак стискам с петата, стискам с коленете и от тук само се опитвам да направя ръката по-дълга и съвсем леко вкарам таза.
Окей? В най-лошия случай, ако тръгна да се върти наляво, надясно нещо, да лашка. Бум. Връщам се на маунта. Окей? Тук е много по-трудно да изгубя топ позицията си. И разбира се, когато гравитацията работи заедно с мен и натискам с тялото надолу, армбара се случва много по-бързо. Окей? Качвам се нагоре. Бум. Минавам с маунта. Не бързам. Тук мога много време да работя за ръката. Няма значение. Взимам си ръката, събирам я близко до тялото. Преминавам настрани. Стискам коленете, пищяваме над главата му. Изпълвам. Окей? Лично аз предпочитам винаги да търся армбара от маунта напред. Кажете ми вие как предпочитате, може да го напишете отдолу в коментарите. Ако ви хареса това видео, абонирайте се за канала ми. Ако искате да се учите повече на бразилско джиу-джитсу и на submission grappling, добре дошли сте в Булан Поплевски Софт. Усе!